Здравейте, приятели! Аз съм Станислав Марашки, председател на Конфедерация на българските писатели. Този поздрав е от Морския бряг, от Бургас. Днес трябваше да бъда там, сред вас, на това мило тържество, на този поетичен празник, бих го нарекал дори поетичен пир, който дава днес за всички вас поетесата Тоня Борисова. За съжаление, неотложни ангажименти, свързани с организацията на Бургаски литературни дни, които се провеждат тук, напрека, под чапката на Конфедерацията на българските писатели, не успях да присъствам лично. Но все пак успях да изготвя едно видеопослание, което, надявам се, ще бъде видяно и чуто от вас тази вечер. И така, какво мисля за книгата на авторката? Няколко мои мисли за нея, след което ще има една изненада, която за сега ще запазя в тайна, но много скоро вие ще узнаете. Силата на силабутоническото стихосложение в стихосбирката Път от светлина без края и въобще на самата стихосбирка идва от голямото и искрено чувство, което една жена носи в душата си към своя покоен съпруг. Тази вездесъща женска обич омекотява строгата математическа архитектоника на силабутонизма и му придава мекота и благородство, които го приземяват до една непринудена поетична беседа с читателя, която успокоява и очарова едновременно. В своето стихотворение «Жрецът на светлината», което звучи като програмно, женският лирически герой на Борисова горестно изповядва. Възторжен и гневен, луд и щастлив, холандец летящ и мечтател, почти Дон Кихот и дявол, почти ти, жрецът на светлината. Когато една жена нарече своя съпруг жрец на светлината, разстоянието от това определение до написването на книгата, посветена на него и съдържаща думата светлина в заглавието, е само една крачка. Тя освети и мен, авторът на тези скромни редове, и ме вдъхнови да напиша едно стихотворение, което посветих на Тоня Борисова. Ето го. Сред всичките елмази на земята, сред всичките велики чудеса, сред всеки стих, венчан за красотата, звучащ под чисти сини небеса, до всяко цвете дъхаво и тиво, до всеки бор, картина, свят обков, узнай, че няма нищо по-красиво от нежността на женската любов. Она с любов, която носи сила, когато изполинат мъж е слаб, която даже жито би родила и камъка превърнала би в хляб, която непростимото прощава, но не прощава слабост и печал, която топли, вдига, съзидава, южняк и буря, лек, но и кинжал. Пред който всеки враг се спотаява, а пък мъжът любим е като нов. Не, няма още красота такава, по-истинска от женската любов. Благодаря ти, Тоня, за тази любов, която, давайки на съпруга си, всъщност,
ти даваш и на света.